Няколко думи за егото. От известно време се каня да направя това видео за една прекрасна аналогия. Тя не е моя, но е толкова точна, хубава, илюстрира какво представлява болното его, защото в повечето среди духовни се говори за премахване на егото. А егото е нашия инструмент, за да съществуваме като индивидуализирано съзнание в тялото. И нашата задача е да го излекуваме. И когато нашето его е излекувано, то съществува като, ако направим сравнение, болно его, това, което всички ние преживяваме, и едно излекувано здраво его. При болното его, ако приемаме, че егото е една дума, болното его изразява себе си чрез уникалността си и казва: аз съм най-прекрасната дума на света. Аз съм единствената дума, която съществува. По-добра дума от мен няма. Аз съм единствена и велика. Излекуваното его, хармонизираното его казва: аз съм уникална дума. Ти си уникална дума. Тя или той е друга уникална дума. И заедно правим едно прекрасно изречение. Или един прекрасен стих. Това представлява комуникацията между нас, когато всички ние имаме излекувано, хармонизирано его.